Prčica, super! I tja li je v razrabotka? Ne, prosto prčica. Gimnastički, lazeren, inovativen super stik. Glis. О, супер хай-тек, странно звучащ стик. Е, не знам. За мен звучи добре. Нека ви демонстрирам. Това ще ви хареса. Стил. Стикът и гривната действат заедно. Ето, само опитай. Вау! Това е супер. Гривната, стикът винаги ще се връща при теб. Наистина? Страхотно! Благодаря, Ласло. С времето ще прави все повече. А с този клавиатурен маникюр ще изпращате съобщение. Уау! Гели пак маникюр! Изпробвай го! Хей, Барби, приемай! Супер! Ха, дали ще работи с синаптичен интерфейс?